Целта на това предаване е да се почувствате заредени и удовлетворени, да бъдете информирани, да си напомним, че живота е удоволствие и приключение. Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. И защо е въпрос? Здравейте, уважаеми, понеделник е точно 10 стартира. Добре дошли от името на целия ни екип. Пълен състав сме, заредени с настроение. И ще я подкарваме тази седмица, да видим докъде ще я добутаме, до сряда, четвъртък. Да. Евентуално до и петък. И до петък, да. Добре, до петък. Айде до петък. Здравейте и от мен. Ние сме с вас всяка сутрин точно в 10. Бъдете и вие с нас. Да. Нали? По-важно е така. Вие да бъдете с нас. Щеш ли да ги подстрекаваш още? Не, красиво тук. Че го видях. Така, да. Така трябва по-стегнато да се движиме. Съвсем стегнато започвам днешния ни обзор. Със страхотен старт на седмицата. То събитието случи малко по-рано, но ще говоря за нашите златни момичета. Yeah. Настоящите, защото ние постоянно имаме златни момичета. Така е. Започвам с Боряна Калейн. Златна. Златна, златна. Наша художествена гимнастичка. И Стиляна Никова, която е с сребро от Световната купа в София. Виждаш ги на екрана. Страхотни са. Аз не знам как се поддържа. Ти си била част от трупата на Нешка Робева, Дани. Макар и не в такъв състезателен елемент. По-скоро като танцово шоу, нали? Но то така си включва и... Така е, почти състезателно беше. Да, почти състезателно. Имаш ли... Даниела! Случваха се разни неща. Питането беше как се поддържа такова ниво постоянно, защото... Те са постоянно в залата. Да, но не казвам, че е лесно да стигнеш до върха. Да. Но много по-трудно е, стигайки, да се задържиш там. Без такива... Да. Ай, отговори сега как. Ми сякаш никога не казваха, ние сме на върха. Да. Винаги трябваше и още малко, и още малко, и още малко. И винаги има още малко напред, което за постигане. И по този начин винаги сме на върха. Добре. Смятам, че... Ти също смятам, трябва че си на върха. Да гледаме и да кажем на върха сме. Това е. Да. Да. Изключително си права. Работа. Боряна Калейн, да ти допълна тая информация, Дани, да. Е шампион в многобоя на Световната купа в столицата ни. Със съчетание с бухалки и лента. Mm-hmm. Стиляна Никола пък завършва индивидуален многобой на 13-та световна купа по художествена гимнастика в София. Винаги съм мислила, че е най-трудно с бухалки. Така ли? Да. Изпускат се... Еми трудно е, така смятам. Балансът такъв е... Не, че е много лесно с лентата. Тя може да ти се завърже, може нещо там да се случи, което е неочаквано. Ти знаеш, че аз като бях в Big Brother имах едно изпълнение с лента. Така? Да. И ми изех и медал даже. Там изпълнихме си мисията, да. Медал беше така капачка май от безбазокол. Еми, капачка не, да не капачка. Не точно, но изпълнихме си мисията, да. Изпълнихме си мисията и беше добре. Бях странно изглеждаш в трико, нали, в такова екипче. Може ли утре да дойдеш? Моля те. Не, все пак. Защо? Ами, все пак. Аж до с костюм на запчели. Какъв? Е, много хитро, да. Аз съм с костюма за пчели, пък ти ела по трико. Еме, няма да е. Разменяме си ролите просто. А, без... Това все пак беше преди 7-8 години. Някакси... Какво се промени от тогава, Стефане? Еми, то чувал, който в момента виждаш леко издигнат и така струпал се надолу. Гърба. Да, гърба. Тогава беше просто чувал. Не е сипан, да. Не е сипан. Сигурна съм, че не си бил чувал и тогава и сега. Сега съвсем наскоро ти ми каза, че си срещнал някъде по пътищата двуетажен автобус. Помниш ли? Да, съвсем към скоро Пасарел. Говорихме. Беше да, редовна линия, Пасарел. Тройката. Да. А сега пък ще има нов автобус, който ще ни кара до парк-музей Врана. Ще можем да ходим с него. Той двуетажен ли пак? Двуетажен ще бъде, да. Ето виждаш го автобуса. Всъщност гражданите и гостите на София ще имат възможността да се възползват от тази градски транспорт. Виждаш как ще се казва. X50. Да. Ще бъде на 60 минути, между 9 и 17.30 часа. Ама то е специално до музея да разгледаш така. Парка, така да, ли? Да, и може да се качите на
от площад Свети Александър Невски и оттам да отидете и да разгледате Брана. А, то не е като редовна линия, а просто има го на първа и последна час. Спирка. И само тази линия. Не, има си спирки. А, има си спирки. Има си спирки между това, да, между двете точки. Така добре. Че може да се ползва. И е двуетажен. На баскови места ще бъдат постоянно заети. Най-горе, най-отпред. Да, въпреки, най-горе. Че тези места не са ми много любими на мен. Защо? Ами, нали знаеш, че ние се движихме с двуетажен автобус с ансамбъл България и пътувахме навсякъде. Ти там ли беше? Най-отгоре, най-отпред? Еми, най-отгоре, не точно най-отпред, ама малко по-назад. Дидо беше окупирал, там не даваше никой да... А, не. Той караше. Но въпросът е, че оттам виждаш много повече и така като се взимат завоите и нали, имаш чувство, че... по-добре да дремнеш, отколкото да гледаш пътя. Най-вероятно, като спира, примерно, за друга кола, имаш чувство, че ще... О, да! Нали? Да. Абе, готино е, там си готино място. Предполагам, че доста пече обаче. Е, зависи. Така фронтално. От какво зависи? Е, то си има... Ако е през нощта, не те пече. Освен ако луната не е много силна. И... луната спи. Знаеш ли коя риба е карагьоз? Дани. Това е риба, която ям в собствен сос. Така ли беше? Майко, ако те чуе... беше, кажи да е. Обърках ли? Ако те чуе, на кой беше тази песен? Байдамо. Не знам коя беше карагьоз. Наистина не се сещам коя е карагьоз. Аз се сещам, но... Не, аз се сещам, но в друга връзка да питам. Не за да изпитвам коя риба каква е. Аз да обърна внимание на теб и на зрителите, че от днес... Та-дан! Т.е. вече е в сила. Да. Влиза забрана за риболовата, и като тече размножителен период при рибите. Да. Така че абсолютно пълна забрана. Риба и други водни организми. В периода на тяхното размножаване влиза в сила от днес, уважаеми. Ще обхване Черно море, река Дунав и вътрешните водни обекти на територията на цялата ни страна. Информацията от Министерството на земеделието и храните. Естествено, целта е създаване на оптимални условия за развитието на видовете, да се възпроизвеждат нормално без всякакъв стрес, да не се намесва човека и в това. И в съответствие с един закон, който е за рибарството и аквакултурите, така се нарича. Съгласувано е на ниво министри, така или иначе тази забрана не е за първа година, отдавна го има това нещо. Сега отивам директно на карагьоза. Който е забранен от 1 до 31 май включително, т.е. целия май за карагьоз забравяте, в български участък на река Дунав и на попчетата, така популярните, от днес 15 април до 15 май за месец във водите на Черно море. Знаеш, че една от най-популярните риби беше попчето. Беше ли? Сега не е ли? Ами, може би да знам. Може би пък аз да съм го надраснал като информация, но преди се срещаше, беше абсолютно задължително да видиш в плиткото, като влезеш да се срещаш. И сега ли ги има? Ми да. Да. Еми добре. И на море ходиш ли? На море не. Не съм ходил скоро. Не съм ходил 12-17 години, може би. Но тя присъстваше и много често в менютата на тия бараките край пътищата. Сега имайте преди, че няма да мога да се наситят. Знаеш, че имаш един типичен кръст такъв. Оттам идва името попче, нали? Да. Една кост такава особена. Допълнително продължавам аз с риболовната тема, защото знам, че е едно от най-популярните хобита, пък и рибата присъства в менюто на българите. Забранява се риболова на калкан. Една от любимите, на теб ти е любимата риба калкан. Да. От 15 април до 15 юни е той включително. По отношение на калкана, в този период се забранява, освен всяка риболовна дейност и транспортиране, задържане на борда на плавателния съд и първа продажба. Тоест, какво значи? Ако пропуснем първата продажба, аз вече казвам, аз съм посредник и имам право да го продам като втори. Не значи това. Абе, както и да е, забравяте за калкана до 15 юни от днес. Последно, бяла риба, щука, распер, популярни риби у нас, риболовците са по-запознати. Това са дунавски риби, които до 31 май с цел опазването на популацията на шарановите, сомовите и другите тополюбиви риби в нашите води, също се забранява. В общи линии ограничете се, ако толкова ви седе риба, в магазина има, сега тя ще е вносна риба, разбира се, но не е толкова фатално, за месец, два или три, според различния вид риба, да, за да си защитим абсолютно. Фауната. Съгласна съм. Ти обичаш ли да ходиш на риба? Риболовец ли си? Не. Бил съм няколко пъти и то с успех, но някак си
не може така да ме, да ме грабне. Mm-hmm. С кеф бих отишъл, особено с компания, но има такива моменти, трябва да мълчиш, трябва да... Трябва много да знаеш, мери се дълбочина. Трудно ли ти е, когато трябва да мълчиш? Не, обожавам, обаче не с друг човек. Тогава знаеш, че изпадам в едно състояние такова на неловкост и трябва просто да бъде запълнена пауза. Нещо трябва да има. Знаеш, да. Преди време риболовствам по река Ерма с един мой приятел, който, за съжаление, вече не е сред живите. Ходим вътре в реката, той упражнява един такъв спинингов риболов, mm-hmm. учиме на техники, аз кретам отзад пухта нещо, нали? Mm-hmm. Но нещо се случва, не е да кисна така. Нали? Така да е така. Така че този да. Риболов повече го хареса. Да. И виждаме отсреща по реката, слизат двама непознати и те, и те замятат. И той как гледа, какво става. Ние бяхме фанали една така рибка. Да. Вади я там от някаква плича и си я пъха в джоба на, на горната дреха, така че да се вижда. И след 5 минути се засечеме с тия хора, да. Колеги, какво става, какво не става. И единия казва, тая риба къде си? И той казва, мани, раниците са ни пълни, пликовете отзад, кофи, кофи няма къде ги слагаме, вече ги тъпчем по джобовете. Къде бе? Значи от тука, стара да дъра и стреля ги, нали? Да нямаме конкуренция. И така си продължихме разчистване на конкуренцията. Я виж ти как хубаво е да правя. Не се пита. Затова не се пита. Колега, кълвели, мълвели, да. Бе, оправи се. Значи... Аз пък обичам този риболов, който е така и седиш и чакаш и гледаш в това. А, не, не, никога не заспивам, просто така? Седа и гледам. Да, аз много обичам да ходя на риба. Аз почвам да, да буря крачки, да буря риби, да, да. Дай, търса видрата, нещо да се случва. Да, разбирам. Разбирам. Сега може да не ходите на риба, казахме от кога до кога, но може пък да посетите фестивала Пловдив Вайбс, който ще представи безброй забавления на жителите и гостите на Пловдив от 19 до 28 април. Темата на тази годишното издание е трансформации и включва многообразие от културни, развлекателни прояви и събития и трансформации в 7 градски пространства. Всъщност ще бъде на много места. Да, да. Много обичам тези фестивали, много са зареждащи, много са интересни, затова прецених да ви запозная с тази новина в Пловдив. Интересни акценти в изданието ще бъдат фотографските изложби трансформации на младия фотограф Ивайло Станджиков. Всъщност какво ще представи? Той фотографии, които са едно време от Пловдив и сега от Пловдив. От една съпоставка. И съща локация, да. Съпоставка правиш на снимките. Това са едни от любимите ми снимки, да. Защото всъщност можеш да видиш как е изглеждал града преди и как е изглеждал сега. И съвсем наскоро видях една снимка от Гърция, ще излъжа точно откъде беше, брега на морето, как е изглеждало преди 60 години, 50-60 години да кажем. Да. И сега в момента и е абсолютно еднаково. А, тука, няма никаква разлика. Да. Да. Тук няма нищо общо. Да, тук няма нищо тука, общо, честно казвам. Целта на тия съпоставящи фотография е да ни покаже еволюцията. Да. Обаче често пъти виждаме всъщност жестокото смачкване на това, което е било. Ами да, на моменти го има това нещо. Пренаселване, презастрояване, да. Претъпкване направо. Претъпкване на моменти, да. Но пък в тази изложба града преди и сега, която ще да. Се представи там, ще могат да се видят едни много красиви снимки, които аз дори мога да нарека картини, да. Както знаеш, и да се насладите на това. Изложбата ще бъде представена в парк Елит в Тракия на 22 април вторник. Фестивалът ще бъде, да, фестивал ще бъде много голям и го очакваме с нетърпение всички. Добре, ти може да отскочиш оттам и да направим една пряка връзка. Или аз да отскоча все пак. Може, като... да, да, може. По-добре е да е Дани, може би да е отскачащия кореспондент, за да, да. За да бъдеш от место, така да бъдеш в телевизора. Това е отлично, чу, че ми го подсказах. Нали? Аз не бих искал да мърдаш тук плотно до мен. Виждам. Сега... Канадската фирма Velocity Minerals е замесена в следващия новина, защото, обърнете внимание, 40 000 метра сондажи са планирали. 40 000 метра сондажи край София и Перник. Това са такива златодобивни маневри. И обявяват, нали, какво ще правят хората, за да постигнат целта си, именно да намерят злато. Въпреки, че държавата е разрешила сондажи с обем 3000 метра, за злато и мед в Златуша. Плановете на канадската компания са много мащабни, както чуваме 10 пъти и отгоре. По-мащабни от предвиденото. Това стана ясно от презентацията на инвеститорите. Все пак са ни уведомили за плановете си, а не да, нали, да започнат и да
става скрито покрито. Според информацията, Velocity Minerals се е сключила споразумение за придобиване на 75% от медно-златния проучвателен имот Златуша у нас. Това е доста. Ние, тая е дъвкана тема, защо си даваме златото на чуждодобивни такива компании, но ние вероятно нямаме ресурса и капацитета да си го добиваме. Всъщност голяма част от това злато се изнася и не знам какъв дивиденд получаваме, но със сигурност е по-малък, отколкото той, който го добива. Да. Ами така мисля, да не говорим неверни неща, просто си задаваме въпроси. Канадската компания ще стане собственик на този дял, едва когато извърши 40 000 метра сондажи обаче, на 75%. Да. И плати почти 1,5 млн долара на Зелен Рок ЕООД, дъщерно дружество на австралийската Райден. Зелен Рок, всъщност се казва фирмата, е собственик на проекта Златуша с площ 195 почти квадратни километра. Областите, които обхваща Златуша, са София и Перник, Столична община, Божурище, Сливница, Драгоман, знаеш по тази траектория, Перник и Брезник. Аз знам, между другото, че и към района Трън има... Ай, натам ще има. Не знам дали този проект обхваща, но и натам е имало преди такива златодобивни компании, които са извършили разкопки и са добивали злато. Там има и закрити мини. Mm-hmm. Мина злата, която е дълги години е функционирала и е добивано от нея ценните минерали, материали и железа под различна форма. Така, Златуша не е единственият такъв проект в България. Компанията има общо 6 проекта за проучване на търсене на злато у нас. Значи тия хора яко са си в този бизнес, Velocity Minerals. И с 6 проекта те горе-долу ще покрият сигурно всички основни зони в страната. Сигурно. Ще си печелят злато. И те какво печелят? Печелят злато за десетки милиони, плащат по 1,5 млн. Ние ръкопляскаме и си викаме какви сме хитрици. Защо сега се разчеса да ти е червено тук? За Сърбия ме или... Дай си ръката. Как? Ето. Така? Само не е такова, защото не говорихме. Всичко наред. Ами добре, Стефане, това беше любопитно, въпреки че... Да, просто да знаем. Да. Любопитно, може би... И сега още малко нещо любопитно. В последно време, откакто започна пролетта, говорим се за здравословното хранене и не само откакто започна пролетта, по принцип говорим за него, за движението и за всичко, което ни задържи в така една добра физическа форма. Да. Обаче какво ни съветват тук? Диетолози ни съветват, че някои от храните, които ние консумираме, когато спазваме диета, като може полезни да бъдат... си мислим, че са. Те са полезни, да. Но може да бъдат и опасни, и неполезни. И неполезни в този си аспект, че може да напълняваме от тях. Ага, иначе по-помалко, По-помалко, да, точно така. Всъщност става въпрос за ядки и семена, растителни масла, всякакви видове, слънчогледови, царевично и така нататък. И авокадото. Любимото ми авокадо. Всъщност, и най-омразното на шеф Манчев във всички предавания. Защо? Не го харесва. Не го харесва и те го базикат там участниците, примерно в черешката или в разни такива. Ага. Нарочно за качки. Ти обичаш ли авокадо? Аз обичам, много обичам. Да. И аз много обичам. Сега, то не е... То обикновено е притурка към салата или към... О, да, нали, да. Някаква разядка, ако си правиш. Не знам какъв е толкова проблемът. Аз правя страхотна разядка с авокадо, само да ти кажа. Да, просто да вметна. Гуакамоле, така, так. Да. Не, с яйце и с много чесън, и с магданоз и лимон. Ако някой път направиш без чесън, ще се радвам тук с колегите да опитаме, защото ние опитахме и мекиците. И... Да, ти нарочно го казвам. Ти в мекиците слагаш чесън, затова не носиш, нали? Да, и да. Защо всички се обаждат от някъде да кажат колко много неща са опитали, които аз съм сготвила. Сега много се извинявам. Моята работа е друга. Да, така е. Все някой така път ще донеса нещо, ама то няма да бъде сготвено от мен. Така. Както казахме, са пълни с здравословни мазнини и всички тези неща, които изредих, но има и много калории в тях. Затова всъщност трябва да се внимава. За да се избегне напълняването при здравословното меню, количеството на тези неща трябва да бъде, както ти каза Стефане, да подмярка. Се подмярка точно така и да се контролира. Ендокринологът съветва да не се даде повече от 3 супени лъжици растително масло, 3 половинки малко авокадо. 3 половинки малко е 1,5, Демек. Да, 1,5. 1,5. Да. И една шепа ядки. Е, едно... Ми добре, хубаво. Добре, аз хапвам повече адвокадо. На ден ли или на ядене? На ден. На ден става въпрос. Колко хапваш? Да. 2 да хапваш максимум. Даже не, бе. По 1 авокадо ядем. Не, сега може би има хора, които
мислики си, че е супер полезно и то най-вероятно е. На ден, да кажем, на закуска да е едно, на обяд още едно в салата, вечерта е носи маджи по фили и да знам, тогава може би надхвърля. Но ти по време на този режим колко време е? Ти не си 4 години на диета, че да напълнеш. То не е за диета, Стефане. То става въпрос за здравословно хранение. Режим, да. Режим имах преди. Ти ако си в режим, така си живееш, така се храниш. Точно така. Защо трябва да е временно? Самият факт, че ти казваш, аз съм на режим до еди кога си. Това означава, че после пак си склонен да си дебел и нездравословно храниш се. Да. Ами, реално не е ли така? Не знам, никога не съм била на режим. Никога не си била дебела за това? Ема, защото съм имала много движение. А сега имаш ли? Е, не чак толкова много. Ей, какво правим? Авокадото? Не, спираме го. Само по половинка на тези. Ама то всъщност може да предизвика и алергични реакции. Освен когато това, че има много калории. Да. Когато прекалено много го взимаш, може да има алергични реакции. Има две форми на алергия към авокадото. Едната е свързана с реакция към дървесен прашец, което се отразява веднага. Имам такава, знам. Имаш ли? Да. О, много неприятно. Нали? Това еми горе-долу нещо такова е, да. Почва сърбеж около устата, гърлото. Сърбеж, кихане, плюене, много е просто яд. Така, има и синдром на латексовия плод, който се проявява с уртикария, повръщане и коремна болка, което си е... Това вече е като натравяне. Да, като натравяне. Има и трети вариант, когато главата ти заприча на авокадо. Така, тогава трябва да спреш да ядеш авокадо, така ли? Или да си извадиш носа и да си изядеш главата. Как според тебе е най-редно? Абе, както и де, както и друг път сме казвали, хубаво е да се спазва мярката за всяко едно нещо, не да ядеш от всичко по много. Да. Дори от най-здравословните неща, когато се прекалява с нещо, не е добре. Не е добре. А за ядките, между другото, тая доза ме очуди, защото... Една шепа ли? Да. А виж, тук не е упоменато дали са печени или не, защото има огромна разлика, когато са изпечени на ядки и когато не са сурови. Си здравословно така практикуващ и придържаш се, повечето ползват сурови ядки. Да, обаче то ги има в менюто поведнъж на ден. Поведнъж на ден? Дали на обяд ще бъде, дали ще бъде на вечеря? Да, не когато си в въпросния режим, така. А примерно като заместител между хранене или заместител на хранене. Mm-hmm. Нали, ядчици е най-така да. Сравнително полезно, засищащо, mm-hmm. но малко е една шепа на ден. Това са 3-4 ореха. Е, Стефане, говорили сме за колко ни е стомаха. Така че ти като хапнеш една шепа ядки би трябвало... А, на другото ядене? Трябва да е друго вече. На другото вече домат. Да. И малко авокадо. Но малко. Нали? Домата, нали знаеш, че е супер киселинен и че е плод, освен това. А? Да. И плодове? Да, и Еми така ми казва. Ще направиш ли плодова салата? И аз да, ще сложиш ли домат? Да. Аз не, няма да сложа Служи. Домат. Кажи на Еми, че динята е зеленчук, което пък малко се знае. Да, така, много малко се знае. Да. Така че в плодова салата не слагай диня, защото ти си направил зеленчукова. Еми, сега. Загубихме се в дебрите на кулинарията. Да. Но сега ще ви извада от тия дебри и ще ви обявя една новина за София. Емблематична сграда. В столицата ни става хотел на една компания, чието част от собствениците на която компания е Робърт Де Ниро. Така. Това е една американска марка за луксозни хотели. Робърт Де Ниро е част от съоснователите от управленския екип. Ще открият два хотела в България. Един ще е в столицата, един ще е във Варна на брега на морето. Така наречената банкерска сграда зад Народния театър. Виждате я в момента на екраните. Виждате и Робърт Де Ниро, който я гледа така одобрително. Историческата сграда е построена преди повече от век, през 1912 година, обявена за недвижимо културно наследство у нас. Сега ще бъде част от хотелската верига на господин Де Ниро. Nobu Hospitality се нарича фирмата. Това е известна марка за луксозен начин на живот и релакс, така е. Заглавена хотелската верига. Те управляват ресторанти, резиденции, различен вид бази, такива за отдих. Компанията е основана през 1994 година, но едва колко години по-късно, 20-тина години по-късно, реализират първия си проект в Лас Вегас. Понастоящем има 38 хотела в света и 12 проекта за резиденции в цял свят, 38 проекта, 38 хотела и два от тях да бъдат в София, мисля, че интересно ми е. Ами да, висока оценка. Да, и висока оценка. Да. Винаги съм се чудил на тези хотели, които избират супер централна градска част. Да.
нали, има, малко е странно, но тук става въпрос вече за привличане на съвсем различен контингент. Да дойде голяма компания, да дойде, нали, те организират постоянно разни събития, симпозиуми и нещо такова. Тогава е престижно, такъв така хубав. Е. Ние имаме такива големи хотели в централна част, но ако искаш като турист да посетиш, някак си все ми се струва, че малко по-добре да е по-малък, по-спокоен хотел. Да. Дори да е в центъра на дадената столица или град изобщо, може би да е малко в по-широкия център, не в лудницата. Съгласна съм с теб. Макар че то може би зависи и ако си за турист дни, какъв си. Да, и ако си за 2-3 дни искаш да разгледаш точно в центъра, да, искаш да си точно там в центъра, да си. Да. Освен това, сега, името на веригата е гаранция за качество и на услугата, която предлагат, така че вярвам, че ще бъде пълен хотела. Слушай сега моя късмет за днес какъв е. Имах по-малко, отколкото се надявах, но може би се надявах повече, отколкото трябваше. И ще го прочита пак. Да, моля по-бавно. Да. Имам по-малко, отколкото се надявах, но може би се надявах повече, отколкото трябваше. Еми да, ама ние трябва да се надяваме. Сенека е прав, но при мен е по-точна диагнозата. Здраве. А това ти трябва, да. Да, здраве ми трябва. Трябва не само на теб, нас. На всички. Да, пожелавам го на всички. Така. Закриваме ли предаването или само реклама? Не, обявам? Не, само реклама. А добре, значи след малко се върнем. Викам да не сме до по-рано днеска. Здравейте отново, уважаеми понеделнички. Стартираме втори сегмент. Интересни гости и днес, разбира се. Рози Караславова е при нас, ръководител и продуцент на Bon Bon Music. Нали така се казва? Bon Bon Music. Само Bon Bon е достатъчно. Bon Bon, да. Да. И здравейте. Алекс Стойкова. Алекс, здрасти и ти. Ти си дете, което пее в Bon Bon. И си Bon Bon направо. Да, Бонбони е със страхотни качества, искам да знаеш, Стефане. Сигурен съм. Сега в разговора ще разбереш, да. Ние се познаваме, аз лично я познавам от много мъничка. Така и ли? Бях сигурна в нейните така способности. Лобира ли пред Рози за не. За Алекс? Не. Тя не. Се предприняла сама, разбира да, се. Да, точно така. Добре, аз предлагам, да, извинявай, или? Не? Да, предлагам Рози с теб да започнем. Въобще превръщането на Бонбон в една институция, едно мерило. Абсолютно такава кота си, с която се съобразяват всички и дори за пееш човек е престижно да каже, че е произлязал от Bon Bon. Да. Как се постига тая марка с годините? Още от самото създаване, 95-та година, тогава аз самата бях на сцена и всъщност много силен старт имаше Bon Bon. Много от малка и от музикалното училище, още винаги някак си съм обучавала приятелки, деца, как да направят нещо. Просто имах някакси такова призвание в целия квартал, така-така. И учих музикалното училище, пяла съм също в детска група. И като реших да направя Bon Bon, в момента аз самата бях на сцена. И беше много интересно, бяхме около 20 и няколко деца с Виктория Финци, която беше моя преподавателка като малък по пеене. Да. Двете заедно направихме тази група. И няколко дена след това децата се приземиха в тя ли още нямаше, защото това е преди 29 години. Тя не била родена. Децата се приземиха в зала 1 на НДК, на концерт на НЛО. Да. И спяхме SOS авария, попаднахме в България. Дори там с Стефан Димитров, той беше там, също и съпруга ми Борис Чакъров, който всъщност има голяма заслуга и за създаването на Бон Бон също. Си говорихме какво име да измислим, нещо вкусно, сладко, какво да бъде, нещо такова. И така си решихме Бон-Бон с тире. Искам да кажа, че от тогава ни тръгна така винаги да водим, а не да следваме. Да. Постоянно се случват някакви неща и така ли гръм и трясък започна Бон-Бон. Да, и продължава. Година. И продължава. Да. Имаше ли тогава такава конкурентна формация или паралелно да има други групи, че аз не съм много запознати? Има, разбира се, аз не мога да ги нареча конкурентни, защото това всички групи са от деца. Да. Всички деца са прекрасни, наистина. Просто зависи кой къде попадне, какви са целите на всеки различен състав. Много групи имаш, аз самата съм пяла в пим-пам като малка, с Борис Карадимчев, дори продължих в музикалното училище. Сме Хоранчета, Мечо Пух, много групи, радио хора, разбира се, Бодър смяна. Така че
Добре, талантливи ти... деца има много в България. Ти всъщност си музикален педагог един вид или то е много по-широко това, което ти... Да. Наистина, всъщност аз съм магистър по музика, да. Завършил съм пиано, педагогика, пяла съм в много състави и всъщност... Музикален педагог, но с течение на времето, както ви казах за тази зала едно, както се приземиха, се налагаше всичко друго да бъда. И започнах и да ги продуцирам заедно с съпруга ми. Имаме студио, в което много по-лесно се случваха нещата. Не трябваше да наемам студия, да плащам, да правим. Всичко се случваше. Моята мечта се сбъдваше лесно и така започнахме, така станах и продуцент всъщност. Е, супер, така започнахте да сбъдвате мечтите и на други деца. И да обогатяват. Да. И те, като се записваха от малки, много интересно беше, понеже аз като съм пяла, винаги има някаква възраст, която е много неприятна за децата. Никой не ги обича. Някаква такава пубертетска възраст, в която предаванията не търсят деца. Искат малки, сладки. Просто така да грейне предаването. И една такава възраст деца малко нямаше място за тях. Да. И ние като направихме бомбони, те си стоят, никой не напуска. Още от 95-та година. Поли Генова, Йоана Драгнева, Латида, Яна Балева, Елизабет Нешева. Това всичко са кадри на бомбон. Да, Джулия Бочева, там Тромбоби, не знам, там още доста. И те, когато са най-добри, стават по-големи, вече всъщност няма място за тях. И ние решихме, че може да продължим с подходящ репертуар и всичко за тях. Така става едно разделение на възрастите. И те продължаваха до много, много години при нас и ние се опитвахме с това, че имаме студио, че аз съм завършила музика, да правим песни за тях, с много колеги, с които работихме, пишеха музика и всъщност така продуцирахме и така продължиха и Атуали вече. На колко години си ти? На 13. А кой ти е любимия спектакъл? Аз ще да питам от кога е влязъл в бомбон, но питайте, да почваме и така. Нещо интересно е било с една играчка. Любимия спектакъл кой? Какво имаш под спектакъл? Не може ли... Спектакъл на бомбон, в който участвате. Не е ли спектакъл? Песен или то цял спектакъл? Не, по-скоро да поясня, като... че от малко преди, от 2017 година, така се случи, пак с Стефан Димитров и Гергана Сотирова записахме един албум с детски котешки песни, което прерасна в мюзикъл. И всъщност от тогава се потопихме в този мюзикъл и не можем да се измъкнем от това нещо, защото то съчетава всичко, което ние изучаваме. Да, ние изучаваме танци с Милен Данков, актьорско майсторство, Ваня Иванова, Бисерка Колевска. Всичко това го съчетахме в този мюзикъл, включително много деца свирят. И така... Алексе, каква е твоята роля там? Всеки мюзикъл играе нещо различно и това, което ми харесва в тях е, че никога не е едно и също, ми дава възможност да се развия повече във всички сфери, които... Да. Не само пеенето, ти си и актриса, и танцуваш. И танцор, въобще всичко. Много интересно е нейното избиране в предпоследния ни мюзикъл «Пепеляшка». На Борислава Танева музика, Румен Бойджиев син, Бисерка Колевска режисьор. Правиме кастинг. Разбира се, ние познаваме качествата и участват деца от бомбон. Това е трудното, че ние всичко се справяме. Правим кастинг, на който избрахме Али. Но това са от Пепеляшка кадри, да, нали? Това са кадри от Пепеляшка. Тя е самата Пепеляшка. Ето ги, в Правец на Моцартови празници беше премиерата. Прекрасна музика на Борислава Танева. Ето това е принца. И всъщност избрахме Али. Тя има сестричка, която също пее в бомбон. Въобще има много брати и сестри в бомбон. Така се случва, че ние постоянно сме заедно. И имаме репетиция с сестра и Али случайно е там. И аз разказвам и казвам, и да ви кажа, вече сме готови и за Пепеляшка сме избрали Али, еми сестра ти, и забравям, че Али е там. Виждам, че тя почва да плаче от щастие. А ти го пазиш в тайна от нея, така ли? Ами трябваше да дойде тяхната група, да разкажем кой какво. И тя започва в един ъгъл да плаче от радост, защото аз още не виждам, че е там. Да. Ако знаете това финно дете, колко беше вълнуващо. Да. И тя може да разкаже. Не очакваш ли ти да бъдеш избрана за тази централна роля? Не очаквах, понеже тогава бях по-мъничка и не очаквах да дадат на мен толкова важно нещо.
Е, значи да, всичко е заради таланта. Сега вече си зрял човек голям, да. Нали? Аз искам да ти кажа, че беше много отговорна. Аз съм идвала да гледам, да те гледам специално и наистина се представи чудесно. На ниво. Ами с сестра ти, вие сте двете заедно. Това носи ли ти хубави емоции? Така, знаеш, че те, не знам дали сте в различни групи. Еми, да, разбира какво? Се. Да, в различни групи сме. Да. Много ме радва, че и тя е там. И че... Тя е по-малка. Да, на 8 години. На 9 всъщност. И да. Много ме радва, че и тя е бомбон, защото някак си тя следва пътя, по който аз съм минала. Допитва ли се до тебе нещо? Подсказваш ли? Така, съветваш ли я? Да, винаги. А, браво. А теб, кой те съветва? Ме ме съветва. Предполагам педагога. Да. Пък и... Рози. Да. А колко години си в бомбон? 10. От 10 години си в бомбон? Да. Ами то си е... Математиката ми е окей, ама от 3 годишно ли се почва? Да. Аз мисля, че на 3 години не можех да приказвам. Да си започва да пееш. Сега децата са изключителни. Просто да. Наистина го казвам. Аз самата се учудвам на такава възраст, колко са развити. Да. Говорят, ти доста здрави нерви трябва да имаш. Така. 3 годишни деца да обучаваш, браво. Ние сме доста хора. Да. Значи винаги сме около 4 преподавателя с децата. Групите са като по 10 капа единия да дойде другия. Много на кратки модули разделяме репетициите, за да им бъде постоянно интересно. Танцуват, имаме звукозаписно студио. Да. Понякога ги записваме, снимаме ги. Въобще всичко това е. И сме и с тяхната група на Али, които са 10 дечица и сега подготвяме албум. Нов сме изключително близки. Те идват от училище и си пишат при нас домашните, стоят при децата, вместо да се прибират и така. Тая среда ти е по-силна, отколкото средата в училище, да речем, или в извънкласните занятия, приятелите? Да, определено бомбон се чувствам най-добре от всякъде и... Да. Да. Не се ли получава едно така саксийно, малко изолирано отглеждане? Ако само бомбоне. Получава се наистина без да искаме. Да. Защото толкова много неща имаме ангажименти, че всъщност дори самите ние едва смогваме в смисъл такъв, че например участваме в почти всички благотворителни кампании на България. А сега бяхме на Световната купа по художествена гимнастика, открихме в полза на най-добрия отбор децата на УНИЦЕФ, сега преди 2 дена в Арена Армеец, за да може да покрием на подготвяме специално песни за там. Това, за да се случи, ние имаме една седмица, в която децата ходят на училище. Не използваме винаги готов репертуар, бързаме да бъде всеки път интересно и, различно, и да. За тях. И също ние имаме тази седмица. И аз знам какви часове има, кога може да дойде. А с всички доста е трудно, доста е трудоемко. Обаче наистина в името на бъдещето на децата, което ни е основното, И тук мога да кажа, малко съм многословна, но изключително много поводи за гордост имаме. Бомбони, сега второстепенната роля на Диада е Петра Църноречка, която беше бомбон до преди половин година. Ага. С нас отиде в музикалното училище, сега е номинирана за поддържаща роля. Да. В чужбина имаме много, филми, да? Да, много класически музиканти имаме в чужбина, а пък преди месец избрах още 3 деца в огромни филми, които скоро ще видите. Много от нашите деца дублират в Александра, в Доли, Медиа Студио, във всичките всякакви такива роли. Усещаш ли Али към нещо такова да много е добра. Предстои, тя, нали? Ако я пробвате, ето ако и пуснете да чете, тя няма лапсус. Да. Тя при записа е изключителна, може би много рядко такова дете сме имали. Освен това гласа ѝ е много интересен. Браво, Али, ще ми даваш съвети. Наистина много е добра. Ние записваме постоянно и тя няма грешка. Да. Това и на какво? Така... Как го постигаш това? На какво се дължи? Много си чела или просто супер те кефи и се стараеш? Ами, мисля, че е втора, защото не съм чела толкова много. Да. И просто когато имам желание да го правя и когато нещо толкова хубаво и ме радва и ме прави наистина щастлива и... И природа е, разбира се. Да, и природа е. Ти кога разбра, че можеш да пееш? Еми... Или се научи с годините в бомбон? С годините в бомбон. Да. Просто, значи, тук е ролята на родителя да те насочи натам, защото 3 годишно ти къде и си пяла. И много често в детски градини добри преподаватели съветват да се заеме. А пък аз, много от моите деца, какво много, около 40 съм завела в музикалното училище. Да. Когато видя, че има такъв сериозен интерес, много ми се иска, освен пеенето, да ги развием музикално. И имаме много надарени деца из цял свят. Цигулари, перкусионисти, китаристи. Мога да кажа, дори едни от най-добрите от младото поколение в България в момента са студенти.
Супер. Петра, че... например, я приеха току-що във Виена оперно пеене, въпреки че е поддържаща роля нали, в Диада. Да, аз може би не съм разбрал, но Бомбон не е ли само за пеещи деца? То е само за пеещи деца, но ние ги насочваме да се занимават с музика. Те попадат в едно от любимите мои места, музикалното училище, което всички сме завършили, които преподаваме по-нататък академии. И те попадат там и продължават и тази отборна работа, това пеене на гласове, слушане, тая дисциплина. И веднага стават лидери в училище. Веднага стават лидери. Научени са на много труд. Ами да, и те идват от такава среда с много връзници, малко по-големи, малко по-малки. Няма тази адаптация, нали, когато отидеш нов ученик, не си веднага добре приет, малко е по-трудно, докато ти идваш от такъв колектив. Също и сцената, това да се представят, защото всяко свирене на сцена също е артистична, то си е изява, но освен да бъдат прекрасни в изпълнението, самото излизане на сцена е стрес, а те много са били. Ти притесняваш ли се, като излезеш пред публика, пред много хора? Не пред класа си, нали, там 15 човека да те гледат? Да, притеснявам се със сигурност, обаче с годините малко по-малко. Все по-малко. Да. И сега с удоволствие излизаш, не се шашкаш. Абе, Али, в Пепеляшка песните ли ти бяха по-трудни, танците ли ти бяха по-трудни? След това искам да поговорим малко и за костюмите, защото са едни от най-прекрасните, които правите. Да. Ами, мисля, че танците ми бяха най-трудни, обаче... Така ли? Да. Обаче се справи. Да. А ти имаш и едновременно танци песен? Да, имам. Или танците... А, едновременно, пееш и танцуваш. И как се справиш? Окей. Не те притесня това. Да, Стефан също се справя много добре и с танци, и с пеене. Разбира се, с костюма няма да съм толкова добре на Пепеляшка, но аз съм сигурен, че Али след време ще представя периода си в Бомбон като нещо положително и като част от досието си, защото, както казахме в началото, всичките тези изпълнители, които ти изброи сега наши успешни и които те първа ще излязат от Бомбон, задължително го споменават това нещо като нещо престижно, през което са минали и са се доказали там. Факт. Да. Факт. И особено участията им в тези каузи, които сега са изключително важни, когато се представят в университети, защото ние от 2015 сме лица на УНИЦЕФ. Това цялото нещо в едно портфолио, което те си правят, ако искат да учат, е много ценно. Да. А дори имаме деца, които продължават да работят за УНИЦЕФ в различни университети по света. Има ли възрастова граница? Може би вече до след 18 не е часово. Горе-долу, да. Там, така. Въпреки, че сме постоянно заедно, т.е. те използват нашето студио, допитват се до нас, консултират се или искат от нас съвет, примерно Латида да им избеят вокали, или да ги Милен да им направи хореография, или аз да ги свържа някъде, за да си представят продукта. Въобще много сме близки. Но вече това са птиченца, напуснали гнездото и просто така. Да, но те самите се срещат много често. Сега до година ще станем на 30 години и готвим нещо много голямо, което ще ви разкажа като наближи, но идеята ни е да се съберат всичките бомбони от всякъде. От 30 години сам, които са. И ние се чуваме с тях и се виждаме, но тук е нещо по-интересно, което Али заедно с... Сара Чакърова, един пораснал бомбон, който учи и в чужбина сега, са си направили група и с Яна и Бети от Латида и подготвят много интересни неща, включително музиката ще правят те. Ти можеш сама да правиш музика, много. Така ли? Не да прави. Ние се събираме в нашото студио. Сара Чакърова прави някакви битове, които харесваме и те започват заедно да импровизират. Правим с такива сесии. Дори сега ни предстои такъв кемп, както е модерно да се казва. Лагер на джаз-феста в Банско. Ще бъдем и това е целта, да направим песни. Всяка влиза, пробва мелодии, създава музика, създава текстове. Да, много е интересно. Много е вдъхновяващо, изключително. И така и звучи. А сега, за да се вдъхновим още малко, ще чуем едно парче на Бомбон и след това продължаваме. Sunrise.
you said we were to gain. What about killing fields? Is there a time? What about all the things that you said was yours and mine? Did you ever stop to notice all the blood we shed before? Did you ever stop to notice this crying earth, this weeping shores? Танци, свирене. Вижда, че на децата им се танцува, им се пее много, да. Много хубаво. Сега тук да разкажеш, може би, Рози, историята на този клип, защото всъщност е заснето. Ми да, точно по време на пандемията затвориха ни на 7 март. Аз трябваше да пътувам до Австрия на изпит с дъщеря ми, която тук е на барбани свири, да, Сара. Да. И ние бяхме почнали да готвим с... И работихме с Жасмина Стоянова, която ни беше хореографка тогава. Бяхме почнали да готвим тази песен за едно състезание по танци. И много я харесахме и се чудихме как да мотивираме децата, които изведнъж всички ги затвориха, нали, знаете да. Какво беше. И ги помолихме да се снимат. Всяко дете да. Се снима само с телефона си или родителя му го снима. И след това, Лати, да, Яна и Бети, изключително тежка работа да направят звука, който от телефони, да сложат всяко дете, да го монтират абсолютно сами, да. Нали, в нашето студио. И така и голям успех имахме, ако може да се каже в този период това да. За успех. Защото Европейския парламент ни качиха клипа в подкрепа, нали, да. На Тане. И така, разбира се, е висока мило. Оценка. Доста сте се променили. Аз Али не я познах. Сестра и видяхме с едни ушички, които аз не съм виждал, но тогава да. Сега разбрах, че е на 8, тогава не повече от 4-5 ми се видя. Това кога е? Преди 3-4 години е тази. Точно кога да. Беше пандемията. Кога е пандемията? Вече да не знам. 21-ва мисля беше. Да. Пика, нали? Тогава, вероятно, и след това продължихме да работим онлайн, като постоянно искахме да ги мотивираме. Бяхме най-щастливи, дори аз лично, което боледувах, когато застанах пред компютъра. Много ме беше срам в началото. Много е неудобно. След това толкова си свикнахме. Да. Чакай, от какво те беше срам? Еми всички в домовете на всички къщи влизам. Примерно да. 10 да, влизаш, деца да. Или 8 с някаква програма. Да. И всички ме слушат. Нали? И ти стоиш там е дъщеря ти. Да. И аз приказвам някакви неща, които... Нали, това си е нормален диалог, не е на такова ниво. Майтап пи пускаме. Да, и това да. Е много неловко в началото. Да. После свикнахме съвсем. Някой си, родител си стои си, чете легла. Да, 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 абсолютно. Да. Нямаше. И ни пращаха клипчета на всичко, което работим, защото спеенето е много трудно. Не може да направиш забележка в момента. Всичко е след това. Когато аха, пее детето, да. трябва и да го запише, да кажа, после не, да го... Не, ако пее и нещо трябва да коригирам, трябва да го изчакам, защото иначе звука спира. Няма, не може така, много трудно се това прави. Това се казват форс-мажор, условия да, за работа. Да, и всички ни пращаха клипчета, до сега ми е пълен компютъра, разиграни с дядото вкъщи и с майката, бащата, режисирани. Фантастично да. Беше. Да.
Сега се иска да поговорим и за костюмите малко, само че ще видим котешката банда, да видите, уважаеми зрители, и ти, Стефане, какви са костюмите, пък и ние, и след това ще говорим пак. Бомбонкс мюзикъл за малки и големи. Котешката банда. Автори Гергана Сатирова и Стефан Димитров. Чух, че днес са видели Радцо Рад да се навърта някъде наоколо. Кога са го видели? Къде? Невероятна музика и танци. История за вечната битка. Али това част от любимите ти костюми ли са? Или предпочиташ роклите на принцеси? Тези ми харесват. А, супер. Мислех, че ще кажеш принцесите. Може би след още малко 2-3 години, когато наближи и бала, ще се ориентираш към роклите. Не, никога няма да е принцеса любима. Айде сега ти пък. Не дей така категорично. Не се знае. Това е любимия ни мюзикъл, първия Котките. Той е изключителен. Много го обичаме и сега ще го играем на 1 юни. Сме поканени в Търново да поздравим децата в една огромна спортна зала. Да. И така тя беше фея в този мюзикъл, нали? Как се казваше? Азелфа. Азелфа. Добре, че е Азелка. Но и Зелфа е забравя. Зелка без Стефане. Може за феята Зелка. Тук пак пееш и танцуваш. Винаги това правят. Да. Значи наистина то си е постоянно като нов вариете, такъв един мюзикъл, който се представя. Да. Не е само това, което аз съм запознал с творчеството на Бомбон, покрай тези участия, които каза на сцена, да кажем, на някои от популярните предавания, да излязат отзад. Ти тогава дори не мога да отличиш децата. Те са Бомбон, са 20 деца, там или 10, пък кое дете, пък кое Али, кое... Нали, втори, трети, пети, някак си върват като пакет. Записи. Къде сте ни гледали, защото скоро бяхме пак в подкрепа на УНИЦЕФ в две предавания. Миналата година и тази, в тяхна подкрепа. И много добри солисти излучихме. В капките ли? В капките бяхте, да. И миналата година също по-тежко беше дори тридневно. Да. Така че да, зависи какво е, но ние винаги сме танцували от първия миг на Бомбон. От 95-та година, с много хореография, много сериозна. Да. Но сега вече с Милен Данков е прекалено сериозно. Тя може да каже. Да. Няма танц вече, който не ти се отдава, предполагам. Ами определено много се промени всичко Бомбон, както той дойде. Да. И първоначално ни беше малко странно, защото той е доста различен от всички. Той е много по-строг, но след това осъзнахме, че това е единствения начин, по който ние ще се научим да танцуваме и сега всички много-много го обичаме. Да. Той работи с големи артисти и не е работил с деца. Да, да. И това вие сте може реста, би и той, се учи, докато вие се учите. Да. Нали? Напасване има така. Но ще е за добро. Ами аз искам да ви благодаря за днешния разговор. Пожелаваме успех. Надяваме се до година преди 300-та годишнина да се видим отново, да ни разкажете какво предстои и какво ще видим. Али, благодаря ти и на теб днес. Отърва училище. Както така се казва, ли стана? Но... Сега ще пишеш извинителен имейл. Извинителен имейл ще напиши. Благодарим. Следете ни страницата, защото ние имаме всеки месец по 2-3 изяви да. С всичките спектакли. Сега кое е най-близо, което предстои? Сега най-близо е тази Котешка банда, която ще бъде в Търново на 1 юни. А иначе снимаме след една седмица първия клип, който ще може би... първия и за 30 годишнината на Бомбон. Супер. Чудесно. На коя песен ще или изненади се това? Казва се Ново. Ново. Да. Участваш с челна позиция там. Основно, нали? Да. Да, супер. Да. Ще го чакаме да видим. Благодаря ви. А ние, до след малко, ще се порекламираме и пак тук. Уважаеми, след рекламите се завръщаме в ефира на удобните ни тук дивани. Аз съм подготвена с един подарък за Стефан. Ето, Стефане. Искаш и аз преди това един подарък към теб. Да. В чест на Бомбон, предаването ми се казва точно 10, Дан. А що да не се казва? Сте. Точно в 10. Стедан. Стедан или Дастев. Дантев. А може и да продължим натам. Дантев е някакво като пантоф, не искам. Дан, ти си. Така, сега искам да ти подаря една картичка. Добре. Която е от една временна изложба, Опрашителите, без които не можем. Защо ти подарявам тази картичка? Ето, виждате каква е. Тя е точно в
стила на Стефан. Това ли е моят стил? Ти си част от хората, които опазват опрашителите, които така са наистина важни за нас. Благодаря ти. Сега в събота прецених, че ще посредством отида... Посредством пчелите имаш предвид, нали? Посредством пчелите, да. Уточнявай, да, защото се грижи за тях. Опрашителите не знам как ще се разтълкува от аудиторията. Защо не мога да почна сериозно и така okay, ме приемаш сериозно? Да, всъщност всички ме разбраха за какво говоря. Стефане, аз също съм много така щастлива от този факт. И да, че изобщо се запознахме, че изобщо се запознах малко или много с твоята работа, защото браве, тя е изключително важна. И аз много я ценя. Всъщност, какво направих тази събота и неделя? Това, което ще ви представя сега, уважаеми зрители, и на теб, Стефане, е, че успяхме да отидем до Природонаучния музей, който тази година навършва 135 години. Направих едно така... Видео, разговарях там с хората. Сега може да пуснем видеото, да ви разкажа малко повече за Природонаучния музей, за който беше много интересно и за мен да разбера, че всъщност Националният природонаучен музей при Българската академия на науките има повече от 130 годишна история. Както казахме, тази година навършва 135 години. Най-стария музей в България и най-стария и най-богатия между природонаучните музеи на Балканския полуостров. Знаеш ли, извинявай, ще прекъсна. Знаеш ли, кога съм бил там? За 100 годишнината му. Преди 35 години си бил. Да. След това не си го посещавал. Не, никога. Има големи промени, които на мен ми направиха много добро впечатление. Истината е, че наистина не знаеш, че е най-големия на Балканския полуостров. Всъщност той е създаден, основан през 1889 година от Фердинанд под името Княжески, естествено исторически музей, се е казвал в тогава, когато е съхранявал всъщност личните му колекции. Личните колекции от птици, бозайници, пеперуди. Първият уредник на музея е бил придворния лекар. Ето тук съм с приматите аз. Те са и облечени ли тия? Да, те са облечени в синьо. Да. В началото, както ти казах, са съхранявани неговите лични така колекции. Да, точно така. Първата експозиция, казах ли ти, че първият уредник е бил неговия придворен лекар, доктор Паул Леворкюн. Не. Всъщност се е казвал. И той подготвя първата експозиция, която е в 14 зали, да, на същото място, където е в момента, Природонаучния музей. А сега в колко зали или те сега вече не са така разположени? Не ги преброих. Да ти кажа, не ги преброих, честно казано. Всъщност е била открита за посещение тази изложба от 14 зали, а през 1907 година за първи път. През същата година е издаден и първия единствен до сега пълен каталог на колекциите, в които са изброени няколко хиляди експоната от онова време. За мен беше впечатляващо всъщност да видя колко видове пчели, уси, насекоми има. Да. За мен беше интересно да разбера колко... защото и аз съм го посещавала като дете. Преди, да, като дете са ме водили. Всъщност толкова много хора трябва да се занимават с това нещо. И изобщо да се внимава, да се проучва, да се следи еволюцията на всяко едно същество. А пък и колко нови видове се откриват, ние тук чат пат споменеме за нещо. Да. Някоя нова животинка. Така, слушай сега, мисията на Националния природен научно музей е насочена в няколко направления. Не искам да се усмихваш, когато правя лапсуси, защото на всеки може да се случи. Така, аз се усмихнах окуражително, не. Окуражително, да. Окуражително, не е усмиваш. Днес за четвърти път окуражително се усмихваш и аз вече се чуда какво се случва. Така. Всъщност фундаментални и приложни изследвания, управление и съхраняване на колекциите, разпространение на природонаучните знания чрез експозиция и популярна литература, обучение на докторанти и млади специалисти, експертна дейност. Представяш ли си това какво голямо богатство е за хората, които учат биология, за всякакви естествените науки, да, точно така. А има ли данни там такива хора, които... Сега не знам дали точно уредникът с това се занимава, но да кажем помощен така личен състав, който да попиташ за даден екс... Има. Да, имаше на всеки етаж. Да, имаше на всеки етаж, можеше да попиташ. Също така ти помагаха да не се хлъзнеш по стълбите, защото е мито. Да. Нали? За всичко са ти помагат. За тия жълтите табелки. Не. Човек седи и ти казва. Всъщност беше интересно при... като дете не съм харесвала много камъните. Да. Но тази секция, този път най-много ми хареса. Да. Беше много интересно. Аз смятам, че трябва да уважаваме това, което имаме. През тези окоръжителни усмитки. Какво става?
Просто ти се усмихвам. Да, да. И 135 години се честват. Доста. Искам да призова всички, които имат възможност да отидат на разходка, да го посетят. Има интересни неща, трябва да се видят. Винаги на последния етаж се правят изложби, които са временни изложби, които може да видите. Част от една временна изложба и тази картичка, която ти подарих. Благодаря ти, много хубаво. Просто има смисъл, има образователна цел, както към децата, както нас са ни образовали. Аз съм видяла това от родителите ми. Да. Това правя и днес. Предавам и днес. Да. Предполагаме, абсолютно достъпен входа. Да, абсолютно достъпен. Даже ми е странно. Знаеш, че да кажем, в големи такива европейски атракциони, входа в такова нещо си е сума. О, да. Нали, да платиш примерно 30 евро или нещо такова и се редат на опашки. Тук при нас е на цената на едно-две кафета. Не знам колко е точно цената, но нямам чувство, че се избиват хората да влязат. Да разглеждат. Сигурно има. Празничко беше, да. Беше съботния ден и беше празно, но... Как всъщност... да се промени това при положение, че 135 години, ако тръгнем сега да гледаме из Европа колко има такива, ти каза, че най-големе на Балканите, айде няма по мащаб да ги мерим, но като... Най-богатия, с най-много експонати и на 135 така. Години сигурно има още 5 такива в Европа, ако въобще има. А при нас нещо интереса. Не знам, това е сигурно до... Трябва повече да се... Не рекламира, защото рекламира не е много добре, но повече... Прокламира. Да, повече информация трябва да има. Трябва да се подстрекава, трябва... Ще кажа насила, но то не е насила, по задължение да се водят ученически групи. Мисля, че се водят, да. Сигурно се водят, но нека после пък да има някакъв стимул само да отиде това дете или с приятели. Да кажем, ако си посетил, това ти добавя някакви точки към оценката по биология. Примерно, те е впечатлил там пантерата или нещо, не знам. Или като отидеш за след това да напишеш нещо, може да бъде по този начин направено. Какво научи, какво видя, какво... Реално да си го видял, да, не като част от задължителна подготовка. Точно така. Гладен съм малко, но... Добре, сега ще имаш възможност да закушиш, Стефане. Как да закуса? То обяд стана. Добре, обядвай, прави каквото искаш. Защото аз пък искам за нещо друго сега да поговорим и да ви покажем едно видео, което ще ни каже, знаете ли кои са русалиите? Ти знаеш ли кои са русалиите? Не, кои са? Не знаеш. Не. Сега точно е момента да ти покажа и да ти представя кои са русалиите в България. Знаете ли, че... Знаете ли, че някои българи носят фес и до ден днешен? Обикновено феса го свързваме с турците и Османската империя. Но човека, който виждате на снимката, не е турчин, а българин. Защо тогава носи фес и въобще какво е това облекло? Така се обличат русалиите. С тях е свързан най-мистериозният обичай в българската традиция, забулен в тайни, духовни практики, бойни танци, мъжество и битки, и завършващ понякога със смърт. И има хора, които го пазят и до днес. Това са русалиите от град Петрич. Ако дойдете на фестивала на фолклорната носия в Жеравна, ще можете да ги видите наживо. Русалиите са само мъже, и то ербаб и кабадалии. Те носят франги, фустанели, така си е. Това са приличащи на поли прекрасни традиционни елементи на русалийската премяна. Цялата русалийска група е въоръжена с криви саби, калъчки, които святкат като разгневени отровни змии в ръцете им. Те са трофейни екземпляри. Но ръководителите на дружината са наречени балтаджии, защото само те са въоръжени с малки балтаци, брадви, в ръцете. С тези секири те секат злото и извършват проверка на боеспособността на формацията преди обряда. Русалиите не говорят помежду си. Не използват огнестрелно оръжие, само хладно, но с дружината се движат и оборудвани до зъби с пушки и пищови чауши. Към русалиите има съгледвачи, така наречените калаузи, които проверяват населеното място или пътя, за да не се засекат две дружини. В най-дълбока и тъмна древност се крият тези корени на тайните мъжки общества. Кои са русалиите? Войни, знахари, лечители или мистици? За разлика от кукерите и други еманации, като суровакари,
Джамали и прочее, русалиите не са отхвърлени от ортодоксалната църква, от православието, напротив. По време на русалийските празници, по време на поганните мръсните дни, 12 дни от Коледа до Богоявление, те са изпращани и посрещани от свещеник в църквата, като при излизане от черквата на Йорданов ден се извършва повторното им пръщене. Русалиите събират средства за нови черкви, училища и за други обществено полезни дейности. Русалийската дружина се състои обикновено от 20 до 30 неженени момци, които с танците си гонят злите духове, болести, магии и демони. Те са винаги разделени по двама. Русалиите не докосват парите и даренията, смятат ги за нечисти. Всички дарове след края на игрите отиват при кеседжията. Обикновено по време на русалийския обичай, юношата израства, става мъж, т.е. той побеждава детето и демона в себе си и се готви за сериозни и военни дела. Готви се за комита и войвода. Тук е моментът да се каже, че ако се срещнат две русалийски дружини, според кода на честа, по-слабата трябва да се предаде със специален ритуал под сабите на по-силната. Ако това не стане доброволно, се стига до бой, често завършващ с жертви и смърт. Русалийски гробища се срещат в Петрич и околността. Гробовете са с огромни камъни без кръстен знак, понеже по време на боя русалията се е намирал между небето и земята и не трябва да е опяван и погребан от свещеник. Русалийските хора се играят само от мъже, под съпровода на две дълги зурни и тъпан. Хората са бойни и допринасят за бъдещата дейност на участниците. Те представляват реални военни тренировки, наречени тежки, криви, македонски, долнострумски, бойни хора. Записани са имената на около 70 хора. Това са русалиите, митични, силни, даже страшни. Ако искате да ги намерите, търсете ги в Петрич. Благодарение на войводата професор Любомир Пенев от Сдружение Пазители на българщината и Национална телевизия БГ+, вече знаете. Ето сега разбрайте и нашите зрители, кои са русалиите. Честно ти кажа, трябва да гледам още 4-5 пъти този клип. Адмирация, между другото, за Коце Панчев, който го е правил доста дни. То стана като историческо образователно такова клипче, защото аз наистина не знаех. Чувал съм го като термин, разбира се, но мислех, че като танцово формирование такова, русали, от македонския край надолу, а то те са си като хайдушка чета, направо група. Точно като хайдушка чета са. Тук, между другото, да отбележим за зрителите, че видяхме и твоето първо гадже беше един от... Сега не успяхме стоп кадър да ударим. Еми, така е сега, какво? Не е ли окей това, че казвам? Благодаря ти, Стефане. Ние не сме в ефира сега, след малко ще влезем. Не е проблем само. Уважаеми, видяхте едно от основните лица. Всъщност се казва Иван Занчев и наистина е от детските ми години. Аз замазах да прикрия, ти направо си... Не, няма нищо. Ще си кажа, ще му пратя поздрави и на него и на цялата група. Между другото, доста добре седеше. Той така беше... Той води... Да, ти няма да избереш, разбира се. Няма да избереш някой като мене. Там да по кюшетата отзад. Избрава си лидера на групата. Чух, че русалията всъщност се победи от детето и демона в себе си. Точно така, значи, за да стане. И аз мога да стана. Аз детето съм го победил отдавна. С демона още сме гуши за гуши, но мога да ме вземат, както казах, некъде за трети ред отзад. Там тия къде не се виждат много-много. Защото на лидерската позиция, разбрахме сега. Лидерската позиция е заета, съжалявам. Да. Не съжалявай, те са само мъже. Не, смисъл? Нали само мъже участват така в... Така е, да. Да, така да. Че ти за какво съжаляваш? Ти не мога да си част от това. Но си била косвено, разбирам те, да. Разбрахте. Блъскай. Дай ръка. Не. Няма да ме изложиш втори път. Не, действително са много интересни и са много така автентични. Бих казала, че са едни от малкото, които са запазили автентичността в себе си, начина по който се танцува и изобщо усещането за танц. Да. Това е много важно в България, според мен, защото трябва да се запазват тези усещания и да се предават по този начин. Не би трябвало да се изкривява...
усещането да за народен танц. Да. Абе, нека, не, нека има да се... възможност, да. Има възможност, не казваме, че не трябва, когато става въпрос за сценично изкуство, но когато предаваш един обичай или нещо, което трябва да остане за следващите поколения, нека да бъде по този начин. Поздравявам всички русали, особено Иван Занчев. Да, и аз ги поздравявам, момчетата. Те всъщност... Освен, както разбрахме, на Жеревна ще се изявят там в един от дните на фестивала. Къде имат някакви местни събития? Да, или как... по местни събития. А те и си, по много те си фестивали репетират, участват. Танцуват, да, тренират или как се нарича? Така, да. Постоянно, вероятно, и от време на време пред публика. Да. Спектакли, добре. Така. Има ли Софийска такава група? Не. Не? Не. Аз мисля, че са по региони са различни така. Не. Да. Добре, там значи това е супер специфично. Ами, добре, хубаво беше това. Аз ти предавам да го видим пак този клип по-натам, защото и някои неясноти ми излязоха, а и ти вероятно ще искаш отново да видиш. Ама айде да не наливам повече. Кажите какво си подготвил там, кажи. подготвил съм си. Аз преди време спомнеш си... Утре ще те изям. Мале. Шегувам утре, се. Да, да. Мале. Мале, аз утре няма да идвам, по-уважаеми. Сега, тук преди време бях направил една класация на най-популярните мъжки хобита. Така. Тие, които, към които повече от нас се ориентираме, които е носят удовлетворение. Сега съм направил нещо сходно на това, но не се припокрива изцяло, тъй като това са есенцията на хобитата, които практикувайки ги правят мъжете по-щастливи и по-удовлетворени. Да. Да. По принцип това е смисъла на хобито, да те прави по-щастлив, нали? Да. И да ти уплътнява добре свободното време. И затова не получаваш пари сега. То, ако получаваш пари, ще се нече работа. Нали, работа те прави, защото ти се плаща, не защото те кефи. Ако си от тия щастливци, които работиш това, което те кефи, ти ли си? Аз съм. И ти и като хоби, да. Ти след това отиваш да снимаш Южния парк тук за по-тесна аудитория. Или практикуваш постоянно. Сега, за мъжете говорим, Дани. Знаеш ли на първо място кое е поставено? Знам. Дай. Риболова. Не. Е. Не, но до някаква степен, тъй като е спорт и всякаква физическа активност. Това го числим към спорта, нали? Чакай, времето... риболова спорт ли е по принцип? Ами, сега ще се замисли. Като, да, като спорт, го... да, добре, като добре, спорт се формулира. Има и спортен риболов, който си е и дисциплина, но по принцип е сега хоби, което пътуваш, придвижваш се сред природа си, ходиш, умения, нали? Така, така влиза е, си към спорта. Да. Но не е той. Ами не е той, но той е може би част от това. Добре. Но тук си има пред физическото натоварване, пък бягане, пък в зала, пък занимание с конкретен спорт, какъвто е и лова и риболова, нали? Да. Числим ги към спортовете. Освен, че подобряват настроението, те се грижат и за здравето. Равно на по-щастлив мъж. Значи, ако хобито ти е в такъв тип свързано занимание, това води към щастие. Ръчните занаяти, които сега към това, тук ще е интересно какво се включва в това понятие, защото всякакъв вид работа с дърво, метал, дали ще е фина дърворезба, дали ще е направа на по-голяма дървена конструкция, дали ще е гранчарство или нещо, работа с ръце, която изисква вече персоналните ти умения, персоналното ти внимание и вглъбяване. Да. Да, и после, като видиш продукта, готов, защото като не е готов, точно обратното получаваме. О, да. Вържиш на криво чешмата, това, нали, това не е точно хоби, но там уменията, развити в хобито, ги прилагаш в практиката. Това е много хубаво, да. Наричаме го удовлетворение от творческата реализация. Да видиш хубаво, с ръцете ти постигнато нещо. Точно. Както ще видиш след малко, един добре обален банан и изяден от мен, ще постигна удовлетворение от това. На трето място, може би малко странно, но всъщност не, готвене и проява на кулинарски умения. За мъжете? За мъжете. Еми, ние сме коментирали с теб, че всъщност топ кулинарите и топ шеф готвачите са мъже. Удава се. Но това да изучиш нова рецепта, това да добавиш нещо твое към нещо традиционно, неща, които са научени от баба ти или от... някъде от различни кътчета, от някъде, нали, научени, непопулярни. Сега не пиле с ориз, както го правят целият блок там в готвите, но нещо си, пиле с ориз и две лъжици сладко от ягоди вътре, да кажем. Аз така веднъж готвих пиле с ориз и... Имаше ли пиле поне? Сложих канела.
Вместо черен пипер. Да, вместо нещо сложих канела. Как хапна. Не обичам канела. Мислих, че е мляко с ористост. Да, то стана като десерт. Но това много рядко се случва, иначе готва да. Брилянтно. Рядко баш като донесе, тогава се случи. Значи сега разбирам защо ни донесе от ориз. За да не искаме никога повече нищо. Искате повече да. Никога нищо. Сега те разбрах. Аз като дете много обичах, аз и сега обичам мляко с ориз, но някакси отпадна сякаш от съвременната палитра на десерт и млякото с ориз. Не се прави чак. Не, нали? Преди не, беше редовен десерт. Не, сега не. Бабите едно време, бабите ни. Да. Сега вече има всякакви буклучета в пакет. Не обичаш ли мляко с ориз? Да. А грис? О, не. Ало, аз много обичам. Чакай, че направиш. Значи, ако някой реши да прави грис към мене, мляко с ориз към мене, към те, то за тебе какво? Нищо. Нали знаеш, двама... Ао, да. Крем карамел горе ми, напомни ми Гери горе от апаратната, крем карамел към мене също. И към мен и аз мога крем карамел. Не, не можеш. Не да готва да ям. така, казвал съм за крем карамел на моята тъща. Ще й напомня и на нея после, ако не ни гледа да. Сега. Така една тавичка. Да, ще ти донеса малко. Малко да опиташ. Да? Yeah. Какво трябва да ти разказвам? А, да, вица за тия, дето направили един обир и делят плячката. На тебе, на мене, на тебе, на мене, на тебе, на мене, на мене, на мене. Чакай бе ми, на тебе. Да. така, крема и гриса към мене. Четенето, уважаеми, влиза в нашия списък, в нашата днешна класация своеобразна. Изучаването на нови теми и неща, които може би някога сте вълнували, но не си навлизал в дълбочина. Това за мъжа е наистина катализатор. Когато овладееш дадената материя или си много по-наясно, чувстваш се удовлетворен. Не е популярна тема, но стане въпрос и ти можеш да вземеш участие. Ето сега можеш да вземеш участие, ако стане въпрос за русалиите. Ето. Въпреки, значи, че не си носи... го прочел, но точно, си го разбрал. Точно така, да. Пак под някаква да, форма под някаква съм запознат. Форма си научил. Отличен пример, точно за това ставаше въпрос. Другото нещо, което знам, че теб вълнува, но тук сега става въпрос за мъже. Фотография и видеозаснемане. Дрон за снимането е част вероятно от това. Да. Запечатването на красиви моменти, тук не съм сигурен дали трябва да е на това място в списъка, защото на всички ни, абсолютно е тук сега, ако питам целият екип, телефоните са ни пълни с снимки, които се кефиш като я направиш, после отива назад, отива и никога повече не влиза. Малко са тия паметните, нали, които след време да отвориш, да си спомниш дадения момент, да се изкефиш на картината. Може би трябва да мине едно по-високо ниво, като хоби. Нали? Да снимаш, да си ги запазваш, да си ги класифицираш. Така. И така. Музика и музикални инструменти, като тук в това нещо, влизат и танците. Това е едно от нещата. Да се изкефиш. Аз съм имал съм едно време с тия аудиокасетките. Да. Съм имал песни, на които на цялата касета имах такъв двукасетъчен дек, който си записваше от една. На цялата касета една песен. Еми да. И се слуша това нещо и се върти... Хиляди пъти. Хиляди пъти. Това ти е зареждане. Зареждане. Правите щастлив. За танците не съм, може би, аз точния пример. Тук си ти. Ти пък не си мъж. В други, така, че... да. Аз па не съм мъж, да. Да, тъй, не става. Естествено, понеже виждам, че отиваме към край. Автомобилите. Работата по автомобила под всяка форма. Дали си го чистиш, дали си смениш нещо, дали така да се занимаваш с това нещо. Тук би го качил по-нагоре списъка. И настолните игри, нещо към което, между другото, те са настолни и видеоигри е определението. Настолните са тия, знаеш, реалните игри в такова. Видеоигрите сутринта тук с Ванката, нашия оператор, коментирахме, че аз всъщност най-популярната не съм знаел. Нали? Някак си... То е вероятно и до усещане, но те не е задължително едно хоби да се харесва на всички. Сега твоето хоби е едно, нали? Да. Естествено. Ти можеш да избереш едно от тези и там да се чувстваш добре. Да, тук сега персонално е изведен риболова към края на този списък, отделно от тия спортове, които, защото тук си има преди тоя риболов, който ти каза, че обичаш. Пълното усамотение, самовглобяването, това да надхитриш рибата, това докато чакаш да надхитриш, да си премислиш още 1100 неща. Но сега ще ви остава да премислите 1100 неща вие до утре. Да. Докато в 10 часа ще стартираме тук. Точно в 10. Точно в 10. В деня на юриста. Деня на юриста и деня, в и който... И още нещо. Да, деня, в който съм се родил. Да. Утре ще направиш една торта или ще трябва да взимам купечка? Айде, ще взема една торта. Знаеш как готва.
споделяме. Да, ще я наръсиш с пипер, пак тортата ще се излагаме тук пред зрителите. Но ние ще схяпнем по едно парче торта. Виртуално ще почерпим и вас. Утре в 10 часа ви чакам. Заповядайте. Чао! Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза.